Слава да бъде на Господа. Знаете, тази седмица говорим за Възкресение Христово. Цял свят говори за това нещо. И ние говорихме в неделя. Но искам така тази седмица да говорим малко нещо, което се случи малко преди кръста на самия кръст. Не искам сега първо път да преминем това, което стана. Но имаше неща, които са специфични и които показват характера на нашия Господ. Макар Исус да дойде на кръста, макар да беше бит, да беше обруган, дадах му усетна свобода, имаше едно страдание, като всеки по човешки говори, имаше страдание под. Но въпреки това, той показа своята същност, своя характер, своята милост и на кръста. Лука 27 глава, Исус бидейки на кръста, така Словото Божие казва, че дамата разбойници около него ходиха, същите разбойници го удариха и им казаха, ако си Господ себе спаси нас, познай който е ударил, представете си какво нещо е било, когато подигравка на кръста. И това е, може би, мигови часове преди да си улети от този свят. Това е последните мъгове на тази земя, в плът. И тогава Исус каза, Отче, прости им, защото не знаят, що правят. И като задиха дрехите му, хвалиха ждеви за тях. По един закон заговорим сега. Той се моли за тези, които го екзекутират, тези, които се подиграват, тези, които, мога да кажа, всяка начин се подиграват с него, той се моли за тях. И се моли своите подиграватели, своите убийци. И днес това някак си разбираем, когато Словото Божие казвам, да обичаме неприятелите си, той ни показва Словото Божие наистина на практика, ще го направи това нещо на кръста. И наистина дава ни сила и като негови деца да преодолеем тези изпитания, които имаме и понякога тези бариери, които стоят между нас и хората, трябва да отпадат, да може да показваме милост. Някой ще каже, много пъти показваме милост към хората, той свят, но те не разбират. Вижте, семейни Христос, Словото Божие в Евангелието на Матей казва, легиони ангели чакаха запад от Господа и ще я свърши. Той имаше същата причина да завърши всичко. Това, което преживяваше. Словото Божие казва, че той не отрева устата си, но като ангел отида на планета, така и той отиде, за да завърши това изкупление. И тук наистина виждам, че ще е милостив даже в края на дните на тази земя, в края на последните часове. Малко по-долу същата глава казва така, за дамата разбойници. Това е нещо, което си го е чел, си го е разбрал в него. Виждаме, че Словото Божие казва така. И един от обяснените злодейци го ходеше, казвайки, наистина Христос избави себе си и нас. Началото и в другите евангелии, че и дамата имаха едно желание. Ако ти Господ, спаси себе, спаси и нас, защото сме тук. И хората се подиграваха, разбойниците си казаха, Господи, спаси, ако си Господ, спаси нас. Обаче в един миг, един от тях имаше свой момент, в който да преосмисли своето решение. И тогава другия фотограф го смъмра, като каза, виждаме, той вече смъмра другия, който е като него там, престъпник, му каза, ние от Бога не се боиш, който си посъща осъждение. Ние справедливо сме осъдени. Тук говори, че той вече осъзнаваше, че те са там, защото живота, който бяха живели, престъпниките бяха свършили, ги бяха довели до там. И причината бяха самите те, според това, което живеят. И той разбира, че няма, откъде, че нямаш крачка назад, имаш само крачка напред, да се покая. И каза така, ние справедливо сме осъдени, защото получаваме служително това, което сме насторили. А този не е сторил нищо лошо. И каза, Господи Исусе, спомни за мен, когато дойдеш в царството си. Тук той си задържа много неща. Първо, този човек на кръста, на края на живота си, и видимик разпозна, че си е Господ. И сега, ако мога така за себе си, призна, че си е Господ. И не само това, че признава, той просто имаше знание за това. Той знае, че Исус ще дойде отново. Знаеш, че има Божие царство. Но вероятно, когато е бил долу преди кръста, сега сега не е времето. И днес, знаете, казвам тези неща, много хора човек за Господа, покрай празници, особено Блинган, защото Христова, 50-те това са големи християнски празници. Тогава чуват за Господа и казват, да, има Господ, наистина вярваме. Някои хора отидат с предснимка на празния гроб в Иерусалим. Наистина, други хора наистина празници на църква, имат определени ритуали, които вършат, наистина така, че показват своето християнско малко така поведение. Обаче тук този човек нямаше никой да говори, освен малко преди светилата земя, да признае, че Исус е Господ.
И много пъти ми харесва, когато отшедна на Христос. Той ни каза, ти имаше достатъчно време, бидейки в този свят. Ти чу за мен, ти видя мои дела, чу какво съм правил, тогава ти нямаше време за мен, а сега, бидейки на края на живота си, среща за мен, че съм Господ. Но и си ни каза това. Това че си дълготърпив и милостив и чака всеки от нас. За жалост, сега много пъти казвам, това трябва да бъде едва не критерия, всеки от нас да живее живота си както иска, а в крайна дни сега каже, да, тогава ще повярвам. Сега ще ви кажа защо. Има моменти, когато говоря на хора в този свят за вярата, и те ми казват, пари, сега съм млад, живеем се, във да живеем. Като остарее малко, като стана вече преклонна възраст, тогава ще, като е времето за тогава ще вярвам Господа. Ама Словото може да каже, че нашите дни са в нашите ръце. Са в ръката на Бога. Словото може, в Псалми се казва, в твоите ръце са времената ми. А Йов казва, че Бог е останал граници, които човек не може да премине. Така че важно наистина, в Евреи писателя казва така, ако днес чуете гласа му, не закоревяй сърцата си. Така че винаги има време, в което човек чува за Бога. Въпросът е да не пропусне това време. Аз ще познавам хора, на които съм говорил много пъти, се трябва чух, как си отидах от този свят. Бог знае какви случаи, аз не ги засъждам, но те си имат своето време, в което истината да направят своя избор. Така и в този случай сега един разбойник се премири, че ще умре и казва, това е край, това е живота. Както и днес хората казват, я шпи, но сина век, защото не ще умре, ще стане. Той човек мисли, че така. А другия търсеше. И той ми каза така, спомни за мен, когато дошла се. И с кома каза, вижте, истина ти казвам, днес ще бъдеш с мен в рая. Колко силно да бъде днес. Ако това казва Господ, знаете, че наистина това е истина. Не е утре, не е утре, не е го не е. Днес. И нещо, което направи по-късно, вижте, в 46 стих също глава каза така. Исус извика със силен глас и рече, Отче, в твоите ръце предавам духа си и това като рече изтъкна. Тук виждаме, че Исус се върна към Бога, като към Отец. С малко ще наистина той каза, защото той дори да върши волята на Отца. Преди той завърши, което направи и се обърна отново към своя Отец. Каза, твоите ръце оставам духа си и това като рече издъхна. И сега нещо, което е важно в Йоан 19:30, другото Евангелие казва така, казва едни думи, свърши се и наведе глава и предаде дух. Само дума свърши се е много така, много важна, ако мога така. Моите съждения, разбира се. Божие Слово, наистина, всеки може да съжда как си иска върху него, но въпросът е, че Исус като пие от света, рече свърши. Видите ли, че му даха усетни свобода. Подиграха се и така, свърши се. И сега дума. Когато човек върши нещо, все ще даде пример това. Ако някой човек прави къща, той почва да копае основата. Прави основата, хвърля бетона, зида прави нагоре ставя всичко прави. И когато завърши всичко, изземи ключи за ключи, казва, свърши се. И сега дума, той завърши всичко, което е необходимо за това, което е дошъл, и това, което е направил. Ако мога да така, че сега дума, ако си дойде да умре за греха на целия свят, той го направи. Ако си добре да ще прави, той го направи, свърши се. И вече никой с нищо не може да прибави, нито може да отнеме от това спасение. Чакам тези неща. Защото има различни хора, си казват, да, той го направи, и ние трябва да изработим сега спасението си. Трябва нещо да направим и ние. От това да го направим, да повярваме, да го приемем, да носим кръст всеки ден и да живеем с него. Да бъдем покорни на Божие Слово. Други трябва да няма какво да прибавим. Не се иска от нас да умерим на къс. Не се иска от нас никой да умре за греховете си. Има и никой да направи. В Йоан 1:29 Йоан Кръстител, когато Христос каза така, ето Божият агнец, който носи греха на света. Така че той го направи за всички нас. И той каза завърши тази история. Значи, ако мога да кажа така, Битие първа глава се казва, че Бог направи небето и земята в началото. Има Слово Божие, което така в Петро, че има дни, когато небето и земята ще преминат и къде всичко си има начало и край. И наистина Словото Божие ни казва, че Христос дойде с девица, живя, проповядва, получава, изцелява, върши много неща. Има още много чудеса знания, които са в тази книга. Да може да вярваме в него и накрая отидем в една кръста да грехне на целия свят. И самото Слово Божие, вижте, Словото за кръста разделя хората на две. Защото много хора казват, той при него имало са хора, умрели хора на кръст и си него пак са умрели. Да, наистина е така, обаче това са само хора.
Исусът беше 100% човек, 100% Бог. И няма как самиш него да се разпети с нещо друго на човеците, на хората. Представете си, винаги имал и пак ще има. Умирали са, обаче Христос умря. Той беше абсолютно безгрешен. Умря заради теб и вместо теб, за да можем аз ти да имаме вече живот чрез неговото име. В Коринтия 1:18 казва така, защото словото на кръста е безумие за тези, които погиват, а за нас, които спасяваме, то е Божия сила. Не е нещо, където е очудващо. Сега, едно също дело на кръста. Излъчва от една личност. За едните хора е всичко, за други хора е нищо. И ако човек не осъзнава такова много Христос, ако не знае своето реално състояние какво е, мога да кажа, че живее така безцелно и къде после не намерят смисъл в живота. Много път се говоря с много хора, които са вярват и като им говоря, закушвам кафе, идвам и си отиваме, като ще остане хора. Някой като да седеш семейството, като да посещаш дърво, други да правиш нещо друго. Това са човешки неща, които не дава смисъл в човешки живот. Смисъл е съзнанието да бъде своя създател. В Словото Божие казва, че Бог е знал човека, 11 месеца, Петър Исус казва, Павел казва, за да търсят Бога. Целта на творението е всеки да потърси Господа. И сега, когато говоря за смъртта кръст, това не е нещо елементарно. Това е най-позорната смърт, която е имало по него време. Сега, разбира се, някой може да каже, сега има и много по-позорни. Аз не мога да кажа, но смъртна кръст на дърво, това имаше една символика. Това е символиката, че има проклятието. Всеки, който виси на дърво, е проклят. Тоест, реално с тази смърт взема проклятието на целия свят върху себе си. И няма човек, който през тази земя и неговите грехове да се бъде спънати там. Няма такъв човек. Макар че ще се бъде спънати, но пак от човека зависи дали ще приеме тази жертва на себе си и няма да приеме. В Филипяни 2 глава, Словото Божие казва така от този Христос. Така казва така, говори за смъртта, как идва от небето и как стига до кръста. Който като беше Божий образ, пак не ще трябва да трябва да равен с Бога. Виждам, че си беше равен на Бога. Както и продължа да бъде равен на Бога. Но той се отказва от всичко. Като взема себе си образ на слуга и стана подобен на човеците. Като се смени човешки образ, смени себе си и стана посвен на смърт, даже смърт на кръст. И много се казва, коя е смърт на кръст. Защо е толкова важно да кажем? Преди 2000 години, преди да бъде смърт Христос, 10 години преди това, римляните са завладели едно племе, което се нарича финикийци. И това племе специално са имали може да кажа, такъв ритуал за престъпленията. Най-лошите престъпници са ги убивали на кръст. И римляните, когато завладяват, взимат тази екзекуция, като я екзекутират само чужденци, ако мога така. Самите римски граждани, колкото лошо да направят, по-скоро са ги обездравявали на гилотина или качен, отколкото на смъртна къса правила много мъчителна смърт. Обаче, Исус сам каза себе си, вижте, когато говорим за Отца Исус, слезах от небето, не е моята воля да върша, а волята на този, който ме е пратил. Сега Галатяни 3 глава, 13 химени си, който така, че Христос дойде да ни изкупи от проклятите на закона. Ще към тези неща. Сега има модерно и проповедници, които постоянно чупят проклятия, разчупят проклятия, сигурно чупят орехи. За жалост. Трябва да разберем, че ще Исус направи на кръста и християни не може да има проклятие. Това е си отговорно. Тук Словото Божие казва така. Христос ни изкупи от проклятията на закона. Като става проклят за нас, защото е писано проклят всеки, който виси на дърва. Виждаме, че Христос ни изкупи от проклятията на закона. Да изкупиш означава да откупиш и да освободиш и да платиш определена цена. На кого и на защо? И защо сега? Цената. Някой ще каже, на кого е плати цената? Вижте всичко от Бога към Бога. Тъй като Бог е свят. Но Бог обича хората. Но Божията любов иска да прегърне човека. А Божията святост и Божия гняв иска да накаже човека прави греха. И човека стои пред дилемата какво да прави. Накъде? И Бог наистина вели изходния път. Благодаря Христос. Чрез Христос всеки може да припълга. Боже, аз имам при Тебе. В името Христа, прости ми греховете. И тогава наистина това слово става вече за него истина. Словото Божие казва, човешкият син да му служат, но служи да даде живот си откуп за мнозина. И как вижте, Словото Божие в Стария Завет, знаете, имаше Бог беше постановил дядно благословение. Веднъж годината
което израелтяните правиха там жертви, че с тези жертви ставаше само според за греховете. Обаче Словото Божие казва, че кръв от от кози не може да прощава грехове. Това е само спомен. И в един миг дойде истинското агне, истинския агнец, Божият агнец. И Словото Божие тук казва така. Самия Петър казва вече. Първо Петро, като знае, че не с тези неща са изкупени, се бори злато от суетния живот, предаваме от бащите ми, но с капацията кръв на Христа, като агнец, без остатък и причес. Наистина Христос го направи за всеки от нас. Какво беше проклетието на закона? Проклетието на закона, това е смъртта. Гледа така, че Римляни 3:20 казва така. Говорим за хората след това вече. Поне всички се грешиха и никой не заслужава да се прослави пред Бога. Сега дума, цялото човечество вече е затворено под грях. И закон наистина изявява греха, но не спасява хората. Закон само показва реално състояние на хората. Но в Йоанна 1:17 казва така. Законът беше дан чрез Моисей, а благодата и истината дойде чрез Христос. В Римляни 6:23 наистина виждаме вече вратата, която е отворена към небето. Там казва така, защото заплатата на греха е смърт, а Божията е вечен живот в Христа Исуса, нашия Господ. Слава да бъде, Господа. И тук в Коринтите, първа глава Коринтяни, 15 извинявайте, тук казва така, о смърт, където е победата, о смърт, където е живото. Живото смъртта е грехът и силата на греха е законът. Но благодаря на Бога, който ни избавя, ни дава победата чрез нашия Господ Христос. Вече, наистина, ако сме грешници, които се потъл към ада, вече сме праведни чрез Христа, защото сме изкупени. Нещо, което е важно, Христос умря за нас хората, умря вместо нас и за нашите грехове. И нещо, което става в нас автоматично, когато приемем Бога, не ставаме праведни именно чрез Христовата жертва и кръв. Във 2 Коринтяни 5:20 казва така, че Бог направи грешен онзи, който не е знал грех, с теб, че взема ние праведни пред Бога. И какво става вече сега? Това са стъпки, които наистина да ги разберем. Че някой обрял на кръста, какво е това? Не само това. И Словото Божие казва така, в 1 Петрова 2:24, който сам пренесе в тялото си нашите грехове. Нашите грехове са пренесени там в тялото. Тъй, защото като сме умрели за греховете, да живеем за правата, чиято права на вие задавяхте. Защото като все блуждаехте, но сега се върнахте при пастора и епископа на душите си. Слава да бъде, Господа. И нещо, което става още там, Словото Божие казва, че завесата на храма се разда. Това е интересно сега, ще кажа защо. Какво общо има смъртта на Христос, завесата на храма? Ще ви кажа накратко. В Стария Завет имаше, само прочета първо стиха, после ще се върнем малко в Стария Завет. Матия 27 глава, 31 казвате, 50-51, извинявайте. 50-51. А Исус като извика пак със силен глас се издъхна. И ето завесата на храма се раздра на две отгоре отдолу. Земя се разтеси, скалите се разпукаха и там. Виждам, че стана катаклизмен. Обаче, завесата на храма, за какво става просто сега, вижте? В Стария Завет, когато правиха храма, Бог говореше, че трябва да има и завеса. Който разделяше святото място на две. Свято място и пресвято място. В пресвятото място имаше право да влезе само просвещеника веднъж в годината да принася жертви. Значи това е място, което е отредено специално за един човек само в годината. Сега, Матия изпод 20, си прочетем няколко сега, изпод 25 глава, едно те казва така. Тогава Господ говори на Моисей, казвайки, кажи на израелите да ми се бъдат принос от всеки човек, който на здраво се ви дал, ще приемете принос за мене. И ето такъв принос ще приемете от тях, злато се работи. И после казва така, 8 и 9 стих, чета стъпка в стъпка да може да разберем. Сега казва така. И да ми направите светилище, за да обитавам след тях. Според всички, в което ти показвам образ на скинията и образ на всичките принадлежности, така да направите. И наистина той даде мъдрост на Моисей, там да правят храма сега. Обаче, тази завеса, каква беше ролята тази завеса сега? Изход 26 глава, четем. 26 глава. Отивам до 3 и после още 20 сега. И това да направиш скинията от 10 завеси, виждаме, от препредния мислон, синя морава, червена материя, на тях да начеш изкусни херовими и така от длъжната, какво да бъдат, как да бъдеш това. Каква беше целта на завесата, вижте сега. Казва така, и да направиш завеса от синя мораво, червена и препредина, и да ги окачиш с златни куки на 4 обклани с злато стълбо от ситимо дърво, които светят четите осебани подплошки. Под куките да окачиш завесата и да несеш там отвътре завесата ковчега с плочите на светилството, така че завесата да ви отделя светилището от света светих. Виждаме, че каза да отделя. Сега дума, тази завеса, която отделяше,
Целта завесата беше да отделя святото от пресвятото място. И сега в един, когато Исус дойде на тази земя, когато умря на кръста, тази завеса се върши с раздра. И вече вратата към небето вече е отворена. Вече всеки може да влезе в света и светик. Няма да вече да отива някой да прави жертва вместо мене, вече жертва е направена. Ще кажа, защо това човек не осъзнава тези неща, по някакъв начин се опита да уместои Бога, правейки сега пак видим хора, които правят корбани, правят лични жертви, сега дома да помагат на Бога с нещо. Когато правиш тези неща, ти не осъзнаваш, ти по начин оскверняваш жертва на Христос. С това тези неща са мерзост пред Господа. И сега, Евреи 10 глава, тук точно написва какво направи Христос, че вратата към небето вече е отворена на всеки един от нас, чрез вяра в Него. Евреи 10 глава, 19-20 каза така. И те, братя, като име, чрез кръвта на Христоса, възстановя да влизам в светилището. Влизаме в кръвта, светилището да ме. През новият живия път, който Той е открил чрез нас, чрез завесата, т.е. пътта си. И като име близкия свещеник над Божия дом, нека представим с искрено сърце и в пълна вера с сърца, очистено от лукава съвест и с цяло извинител чистота. Да видим, че имаме достъп до небето. Няма нужда някой да се моли за мен. Сега много пъти сега търсим някой посредник, някой да се моли, някой да се стъпва, едва не. Аз ще някъде някой да се моли за мен. Вече всеки един човек има достъп до Бога чрез Отца, до Отца в един дух, чрез Христос. И тук даже в Ефесени апостол Павел много ясно казва така. Ефесени 2.13, после 17 казва така. А сега представиш се, вие, които някога сте ми далеч, сте поставени близо чрез кръвта на Христа. Защото казва така, и като дойде благовестията мир на вас, които бяхте далеч, имате ли, които бяха близо. Чрез него и нити другите имаме своя достъп при Отца в един дух. Виждаме, че вратата е отворена. Разбира се, всеки избира да влезе, да не влезе. Много хора така остава този момент за едно бъдещо време, като казват, сега не е време, сега искам да живея още, но си ми кажа, ако днес е дошла Богата вест, дел става за утре. Никой не помни, когато Никодим трябва да е при Христос, не чака до утре, дори веднага вечерта, защото не знае утре, дали ще има утре. Така че човек, който е чува за Богата вест, нека да не прави компромис с това. И Словото Бог каза, близо чрез кръвта на Христа. Кръста е Божията милост и благодат към това, което е към грешно човечество. Важен не е толкова кръста като цяло. Ще кажа защо. Сега много хора представят някакъв кръст и да съм християн. Не е важен символиката на кръста. Важно е това, което стана на кръста, именно което беше извършено. И това, което не е като християн, трябва да го разберем, че това дело на кръста беше направено за теб и за мен, а и за целия свят. И ние, които сме чули за Благата вест, трябва наистина имаме длъжност да споделяме това Евангелие с хората, които все още не са повярвали в Господа. И всеки от нас наистина, някой ще кажем, аз не мога да говоря много красиво. Аз не знам апостолите колко се говори много красиво. Словото Божие каза, не океревари, не грамоти, така казва Словото Божие. Но Петър, когато се говори, 3000 човека повярваха, после стана 5000 човека. Така че не е важно от думите, които говориш, важното е от духа, който говориш всичко. Така че това е важно. Исус казва Словото Божие, думите, които са едно дух са и живот са. Така че важно е духът, наистина. Сега, в Коринтияни 8:17 казва така, защото Христос не ме е пратил да кръщавам, но да проповядвам благовестието. Не с мъдрото ми, да си личи Христовия кръст от значението си. Апостол Павел беше еродиран, беше учен по Гамалиил. Имаше доста красива риторика, може да приказва много красиво, но той се е избран да говори просто, обикновено, да може хората да разберат истината. Когато човек говори много сложно, ще разберете една шепа хора, другите ще гледат, няма да го. Когато човек говори обикновено нищо, ще го разберат. А именно Христос дойде, аз като човешки син дойде да потърси спогиналото, така че важно е как представим Благата вест. Искам така да говориш за кръста като кръста, може да ти бъдете завярващи, като това е завярващи тези, които вярват Христос. Кръста е като метафора. Сега разбира се, никой от нас не се иска да носи кръст сега, макар че някой прави символика, носят кръст, си правят такива снимки. Едва не, по това, че и аз съм готов да умра за кръста. Нямаш да умреш за кръста, това го направи за нас. Но тук кръста говори като, това е метафора като житейски път на християнина. И Исус каза, ако с някой се измене, нека се отличи от себе си и нека носи кръст си всеки ден и нека ме следва. Виждаме кръста. Това е житейския път на християнина. Понякога кръста пред изпитанията, трудности, страданията, всичко това е кръста, който трябва да преминем. Аз ако мога да кажа така, всеки от нас има да преминем през, както израелтяните преминаха през пустината, всеки има да преминем през своята пустиня. Пустинята не е едно много място за живот. Все нещо може да е липса понякога, но важното е с Христос
с вяра в Господа, наистина носим кръст всеки ден. И кръста може да правим като изпитание. Самите апостоли, вижте, Петър и Йоан, първите апостоли, когато проповядваха, Петър прави такива човека, после става едно чудесно истина, един куд човек. И тук веднага дойде изпитанието. Вместо да се радват, вкараха затвора и ги биха, казаха, почне да приказват за този човек. И тогава Словото Божие каза, че като и повика апостолите, биха ги и изръчаха им да не горят Исусото име и ги пуснаха. Обаче какво става при това? Помните, малко при това имаше един мъдър човек, Гамалиел. Именно той беше учител на апостол Павел. Той каза така, внимайте това, което правите. Ако не е от Бога, то ще отпадне и без вас. Но ако от Бога, да не ми се окаже, че богопротивници. Хората си тогава малко се стреснаха. Извика апостолите, биха ги за всеки случай. И ми казаха, почне да говорят в Исусото име. И тук виждаме, апостолите се отказаха. Не казаха, спрямо тук. Те си отидаха в синедра на задване, за дето се настоиха да претърпят опазване за Христовото име. И ние не престанаха да получават удоволствието и в храма и по къщите, чрез Христос. И ако не Словото може да ми по-нататък, самия Петър, самия Стефан, знаете как беше бит с камъни, яко беше отзнамен. И много тези апостоли, които взедаха Христос и дяконите, много тях бяха извършени за невярата. Но това не спря благата вест. Така че ние не търсим комфорт в този свят. Не търсим Господа, искам с Бога да живеем пъти си, да кажем, Господи, нека бъде Твоята воля за нашия живот. И даже самия Петър, който също премина през много голямо изпитание, той пише Словото Божие за огнено изпитание, че понякога може да има огнено изпитание, но това не е причина да спира. Възумение, като се на огненото изпитание, което е върху вас, да ви опита, като че ви случи нещо чудно. Но радвате, че с това ви имате общение с Христа, да се радите премного, когато заявление от слава. Така Словото Божие казва, че понякога можеш изпитание, което ти ги разбираш. И нещо друго, кръста е място, където християнин остава и не остава своите грехове. Някой ще каже, да, Христос умря на кръста, да. И когато ти каже, Господи, аз съм при тебе и те моля да прости ми греховете. Наистина, всичко такова направи, което говореше, ти от там на кръста го взема по себе си. И нещо, което вече, какво е следствието от това нашия живот? Не може да си греховете си да кажем, Господи, там наистина, всеки взима наши грехове, не ще живеем греха. Не се получава. Галатея 5 казва така, 24. А които са с Христови, са разпънали плътта заедно с страстите и похотите й. Виждаме, че тези, които са Христови, че са разпънали плътта, греха не ги блазни, искат да бъдат святи. И да сега виждаме, че в ново живота ходим. Апостол Павел казва така. Даже тук дава една изповед, която наистина е хубава, всеки да каже. С нас Христа и сега, че ние живеем, но Христос живее в мене. И животът, който сега живее в тялото, живее в сферата, която е Божия син, който ме възлюби и предаде себе си за мене. В Словото Божие нещо ни казва, че не си, когато седаме Господа, когато приемем Господа, че нашата радост не е в този свят. Не е това, което получаваме, което притежаваме. Важно е това, което наистина в духа си, което имаме в Господа, да си неговите проявления в духа си, дарите, служенията, това, което наистина има за нас, да употребява за Негова слава. Това е важното. Защото всичко това, което преживяваш, това остава за тази земя. Това, което Бог се употреби, това вече вечна стоеност. И тук самия апостол Павел каза така, да чуят мене да се хваля. Освен с кръста на нашия Господ Христос, чрез който светът за мен е разпънат, и аз за света. Виждам колко ясно казвам. Така и в Янос 8.36 Словото Божие така. И ще познаете истината, и истината ще направи свободния. И 36 казва така, ако светът освои, ще бъдете наистина свободни. Слава да бъдем Господ. Нека Бог да нам благослови. Нека знаем, че наистина на кръста той направи всичко възможно, всеки един от нас да може да има вечен живот, че вяра в него. Така че има хора, които пропускат тази възможност. Но този, който е поверил Господа, има така, ако мога кажа, за себе си разумението, не само да живее с Господа, но и да говори за Бога. При 2000 години Исус говореше, подготвили апостоли, ученици, те се отидаха, тя остана в църквата и днес това остана да се привлече на християните. Така че всеки от нас може да бъде полезен за Божие царство, когато споделя Евангелието с хората, с които се ще Бог всеки ден. Нека Бог да благослови. Амин.